Здравейте, вие с CryptoBG. Днес е 12 януари 2021 година. В днешния епизод ще ви покажа малко новини. Също така ще погледнем маркета. Нека го видим. Целият е в зелено. Това е много хубаво. Възстановяваме се и хората се успокоиха, че няма да продължим да падаме. Няма да стигнем до нула. И поради тази причина се върнаха. И то се върнаха 150 милиарда обратно от общо 300, където излезнаха, само за няма и 24 часа. Между другото, нека видим в момента как се намираме. Както знаете, тук бях направил триъгълник, изтриг в момента и виждате, че ударихме тази линия, където беше, ето тук, може да ви покажа. Ето тук, още когато създадох триъгълника и казах, ето тук го създадох вчера. И както виждате, тези две стрелки, тези две черти ги бях сложил. Примерно, ако пробием надолу, къде може да стигнем, и ако пробием нагоре, къде може да стигнем, виждате тази линия съм я сложил, тя стои тук и тази още от вчера, между другото. Тук може да видите, където казвам, че доколкото виждам сме готови да започнем да се изкачваме нагоре, преди да сме го направили, и половин час по-късно видяхте, че наистина продължихме нагоре и продължихме така, че стигнахме до 36 000. Може да видите тук, ето точно до тази линия стигнахме до 36 000. Така че аз бях сложил, че евентуално 38, нали, това където може, само че не пробихме това ниво и затова сега в момента вървим тук настрани и ще видим дали ще успеем да го минем въобще това ниво и да видим какво ще се образува, дали ще се образува нещо като триъгълник. По-скоро мисля, че се образуват като две хоризонтални линии, да ги сложим и вече зависи къде ще пробие, дали ще тръгнем пак да тестваме 30 000 или ще минем 36 600. Това ще се види, не мога сега да кажа нищо, доколкото виждам сега ще тръгнем надолу, може би ще стигнем пак 32 000, а може би тази червена линия да я стигнем примерно около, нека кажем, 34 000. Може би тук ще стигнем 34 000. Сега ще видим какво ще се случи до края на видеото. Може би няма и да видим до края на видеото. Горе-долу искам да го направя малко по-късно, да не са чак толкова големи видеята. Първата новина, както виждате, е, че биткоин в момента скочи с 20% и се възстанови за последните 24 часа. Поради тази причина около 150 милиарда по-точно се върнаха обратно в тоталния маркет кап, нали, капитализацията. Но новината е, защото се очаква повече, примерно в Съединените щати се очаква доста от банките да покажат негативен резултат, като някои очакват загуби от 40%. Загуби, ето тук, както виждате, само да видим банките къде са. Ето тук тази банка очаква да покаже спад от 42% през последните 3 месеца на преходната година, докато анализаторите прогнозират, че Wells Fargo ще претърпи подобен спад също около 39%. Както виждате тук, следващата банка е Bank of America. Ще публикуват своя 3-месечен отчет, който се очаква да покаже спад на печалба от 33%. Но не всички банки, ето както виждате, не всички банки ще претърпят загуба. JP Morgan ще претърпи около само 5% ще имат спад. Morgan Stanley се очаква да реализират 1% печалба, а Goldman Sachs Group може да имат
43% увеличение на тримесечните печалби на фона на засилен резултат от своите капиталови пазарни услуги, така че това не е лоша новина. Както знаете, между другото, тези три банки накрая са вързани с конспирацията, която бях сложил видео преди. Интересно, нали? И точно те са почти в печалба, с изключение на JP Morgan, където е само 5% минус, сравнение с другите, където са по 40%. Между другото, ежедневният обем на търговия с биткоин надхвърля 22 милиарда, след като цената на биткоин се възстанови само за 24 часа, което е също много добра новина. Другото, което е главният изпълнителен директор на BACT. BACT е една от най-големите компании в Съединените щати за криптовалута. Казват не на XRP, махат го от листа, въобще няма да го върнат там. Ако трябва да сме честни, така самия главен изпълнителен директор каза, че въобще няма да го върнат. И банките въобще не искат да работят с XRP технологията, така че тази новина за XRP, и между другото новината е преди 7 часа, мисля, че аз като ютубър може би ще съм един от първите, който ви казва, и имайте в предвид, че когато големите ютубъри го кажат, тогава цената на XRP може би ще претърпи обрат. Нека дадем рефреш и явим. XRP в момента е все още в зелено. За 24 часа е 6,4%. Нека видим след тази новина, след смисъл, ако въобще го каже някой ютубър, но мисля, че ще, защото като новина знаете, че до преди един месец и половина XRP беше трета валута в света, все пак и страшно много хора държат XRP. Другото, което е, знаете, че Coinbase и Crypto.com махат XRP след 19 януари. Това е още по-зле за XRP, така че много ексченджи борси махнаха XRP. Имайте го в предвид, ако държите XRP, наистина трябва да се замислите. В кратък интервал може да направите наистина някакви бързи пари, но в крайна сметка трябва да разберете, че дойде момент, че няма да имате къде да ги проведете, щом се махнат от листа. И така че се замислете. Другата новина, която е, че протокол за децентрализирано финансово покритие Nexus Mutual разшири списъка си на централизираните борси, допустими за защита от инциденти. Потребители, търгуващи на Binance, Kraken, Coinbase и Gemini, вече могат да купуват защита в случай на хакване на борсата или продължително прекъсване на изтеглянето, т.е. до 90 дена. Също така, само да кажа, потребителите, които купуват покритие, ще имат право на обезщетение, ако попечителят е хакнат и потребителят загуби повече от 10% от средствата си. Като алтернативът може да бъде уважен, ако попечителят преустанови теглянето си за повече от 90 дена, т.е. не може да си теглите парите. Между другото, тази програма стартира в края на 2020 година. Първоначално включващите централизирани кредитори бяха BlockFi, Celsius, Nexus. За да кандидатстват покритие, потребителите трябва да станат членове на Nexus Mutual, както знаете този протокол, и да преминат проверка знай своя клиент. Както знаете, това е KYC, нали, тук където трябва да си направите верификация, адреси и така нататък. Между другото, според настоящите данни, покритието е доста скъпо, ако искате в смисъл някой от компаниите иска да има това покритие. Например, тук ето ако Binance, ето като пример Binance,
иска да има това покритие, ще струва 10 Ethereum, Ethereum с продължителност 365 дена, което изисква изплащане над 3 Ethereum или 30% от сумата за покритие, доколкото BlockFi и Celsius те само плащат не повече от 2% като покритие, в сравнение с другите, които плащат страшно много, но това може би няма да е за дълго време, ще бъде променено всичко това. Това са новините от днес. Доколкото виждате, единствената лоша новина е свързана с XRP, които ще бъдат премахнати от още една голяма банка, криптобанка. То най-голямата в Съединените щати, така че пак казвам, имайте го в предвид. Виждате тук в момента стоим, това е чата на 15 минути, т.е. виждате лека, да, почваме да падаме надолу, както ви казах, щом тези индикатори се съединят линиите, т.е. и стане по този начин, се приготвят да минат надолу и да се обърнат. Може би ще паднем и ще докоснем тази червена линия, т.е. тази дупка да я попълним и може да стигнем до 34, даже точно така до 34, или просто може само да докоснем 34 и 300. Ще видим какво се случи. За сега това показва, че се случи, нали, доколкото виждам показателите. Мисълта ми е, че не трябва да се притеснявате, все още сме в булран. Новините са много хубави. Между другото, в сряда се очаква Съединените щати да дадат по $2000 на всеки човек чекове, т.е. нека кажем, че 10% влезнат от тези $2000 в криптото. Значи цената се очаква да скочи нагоре, а доста хора може би ще си вкарат тези $2000 без пари, ще им бъде дадено и ще бъде дадено на всички, т.е. и богатите също ще получат по $2000, независимо дали сте беден, средна класа, всеки получава по $2000 стимулус. Така че това също е добра новина за биткоин и криптото. Лоша новина принцип като цяло за това, че се принтират отново пари и се дават, нали, за сток маркета също е хубава новина, защото по този начин се стимулира икономиката, но в дългосрочен план мисля, че ще е лошо за инфлация, ще стане още по-голяма, но нищо не се знае, може би ще си продължи да си принтират така, принтиране и инфлация и да стане и да не стане, няма никакво значение, нещо ще измислят, винаги са измисляли. Както виждате, излезна ми рекламка chess.com. Между другото, не съм говорил от отдавна, както знаете, когато натискате на тези рекламки, тук събирате безплатен BAT токен. Аз между другото не съм натискал скоро време рекламки, имам само 20 цента. Между другото на всеки един месец, това се започва от нулата, взимате си парите и започвате от нулата. В момента рекламките ви излизат, също ви тракват и гледате какво правите по принцип, но аз играя доста с шах, играя на 1 минута, много съм добър на 3, на 4, на 5 минути, играя бърз шах и затова излизат реклами за шах и за крипто, предимно за крипто ми излизат. А може би и затова бързо се научих да трейдвам, все пак мисълта ми тече бързо. Говоря за това, както виждате, с говоренето все още ми се оплита езика. Не съм свикнал и все пак съм нов ютубър, може би с времето ще свикна и ще ми се удава все по-добре и по-добре. Няма да правя толкова грешки. Това е видеото за днес. Надявам се ви е харесало. Днеска няма да правим анализ какво може да се случи. Все още е рано да направим какъвто и да е анализ. Както ви казах, може би да си сложим една хоризонтална линия
тук и да предположим, че от тук може това да са ни точките на следене, тази, горната и синята, така че от тук да видим как може би ще се движим. Така, доколкото виждам вълните, точно така май ще започнем да се движим. Тази е малко по-къса от предишната. Остра, даже и колкото даже и да стане по-остра, пак като цяло, така се движим ето тук на 45 минути, може да видите, на 1 минута. Виждате, тук на 1 минута се движим. Това е едно като да зумирате. Това е за днес. Надявам се да ви е харесало видеото. Също забравих да кажа най-важното. Натиснете лайк бутона. Също така абонирайте се за канала ми. И натиснете камбанката, за да получите всеки път известие, когато сложа мое ново видео. Искам да спомена нещо, което е важно за мен лично. 45% от хората, които ми гледат видеята, не са се абонирали за моя канал, между другото. Така че ако сте от този процент хора, този път се абонирайте, натиснете лайк бутона и камбанката, не забравяйте, това е много важен алгоритъм. По този начин помагате на мен и на канала ми и то не ви струва абсолютно нищо, без пари. Също така, в следващото видео ще започна да правим така, като всеки път свършвам видеото, преди да го свърша, нали, в последните 5 минути, да речем, след като съм направил анализ, след като сме видели новините за днес, прочели сме ги, ще направим, примерно, хората, които искат, могат да ми задават въпроси под това видео и аз ще отговарям в следващото видео на вашите въпроси, каквито ще да са въпросите. Ще се опитам да отговоря на всички или на най-интересните. Предполагам, че са 2 човека, които винаги ми пишат, но ако сте повече, ще ме изненадате, което ще е много хубаво, ако наистина успеете да ме изненадате. Аз трудно се изненадвам от нещо, защото повечето пъти е точно това, което мисля и така се получава. И ще е много интересно и това е. До нови срещи и довиждане!